Поклон, родители народни, благодарим през вашите чистени свободни, нов час сътворил. И запалим навеки душите, изпълненото я сърце. Обичаме родина Тина, Христина сила, синовна любов. Браво! Браво! Значи без микрофона ти е по-добре, тате. Без микрофона, Амир, чакай. Айде, да пали същичката. Айде, Чакай, Марти. айде, пали ги. И загаси лампата после. Айде, гръмни го това. Къде е друго? Айде, да, той си ти сутра. Айде, мама, ето ти снимката. Айде, ела да духа свещичките. Марти, трябва да си пожелаеш нещо. Марти, ела тука. Айде, ела. Ела тука и си пожелай нещо. И духаш свещичката. Айде. Добре, айде, да си жив и здрав, да, айде. Духай свещичката. Силно. Айде, Духай. свещичката. Браво! Аре, сега вече мога да си отхапеш от кучето. Сега вече мога да си отхапеш от кучето. Не ги пипай тия. Аре, Яшко. Как от нема? Откъде от тортата? Тя е цялата във фондан. Айде, папкай. На колко години стана? Ето го! Колко е това? Четки! Браво. Да. Чакай, ти па нещо. Добре. Айде, спирам Айде, видеото. после чуем.